твой ден продължава преди края на съвета по сигурността в Министерския съвет. Буквално преди минути видяхте в новините, стана ясно, че представителите на ГЕРБ СДС напуснаха този съвет при премиера. Те нарекоха срещата, цитирам, загуба на време. След малко ще чуете и Делян Добрев и Десислава Атанасова от ГЕРБ СДС. Стана ясно, че има възможност за доставки извън Руската федерация. Няма изненада и за нас е загуба на време да стоим на този съвет. Печели се на гърба на българските граждани. За нас единственото разумно е парламента да вземе решение за законопроекта, с думите на председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС. Няма да преразказвам повече от казаното, защото след малко ще ви излучим какво казаха Делян Добрев и Десислава Атанасова на живо. Никола Янков е тук при мен. Здравейте, добре дошли. Евгений Кънев е на пряката ни линия. Здравейте, господин Кънев. Здравейте. Има известна микрофония. Надявам се това да не е проблем за нашия разговор до неговия финал. Първо давам думата на госта ни в студиото. Господин Янков, как ви звучи развоя на това заседание на съвета по сигурността? Очакван, неочакван и от тук нататък какво следва? За мен е изненада провеждането на такъв формат по този повод. По принцип цялата история с поръчването на някакви доклади на разузнаването по отношение на доставките на нефт в България е странно нещо. Ако Министерски съвет искаше да проучи пазара на горива и възможностите за доставка на горива в България извън Нефтохим, това се прави, като се прави пазарно проучване и се попитат примерно 10 или 20 най-големи търговеца в държавата, но никой не се е свързал с тези хора. Вместо това се възлага на ДАНС, на разузнаването, не знам по какви причини да пише някакви доклади. А реално всеки, който иска наистина да разбере какви са алтернативите за доставки в България, може да направи едно пазарно проучване, както го правят големите корпорации, които искат да влизат на някакъв пазар. Такова нещо през последните 18 месеца в България правителството не е направило. Добре, господин Кънев, моля ви и вас за две изречения по темата за формата и за това дали има работа на службите да извършват такъв доклад, такъв анализ. Не само не е работа на службите да се занимават с това нещо, а не е работа и на парламентарните партии да се занимават с неща, които са изцяло в прерогативите на изпълнителната власт, тъй като единствено тя може да отговаря за сигурността на страната и да поема отговорност за нея. Когато нямаш инструментите и знанието, това, което има изпълнителната власт и вкарваш адхок, без никаква отговорност да носиш за последиците, нали, такива фойерверки, нали, за днеска да се премахне, от днеска за утре, дерогацията, която може да има изключително сериозни последици за вътрешния пазар, това е пиар упражнение на практика и оттам идва големия проблем. За кого пиар упражнение? За ГЕРБ, естествено, за ГЕРБ и за ДПС, които стоят за тези фойерверки. Всъщност това се доказва и ако искате по-нататък да го развием, още е със самото приемане на тази така наречения закон от януари месец, където е предвидено той да не работи. Нали? Това са точно тия тип упражнения, които трябва да трупат точки в полза на евроатлантически точки за ГЕРБ и ДПС и в вреда на промяната. Нали? Това е целта. Добре, след малко ще върна думата и на вас, господин Янков. Първо да видим какво казаха всъщност Десислава Атанасова и Делян Добрев от ГЕРБ. Имаме възможността да пуснем техните изявления от преди минути. Имаме ли възможност, колеги, сега? Добре, имаме известен технически проблем. Всеки момент ще чуем изявлението. През тези месеци изразявахме чрез вас и не за пореден път от докладите на службите се потвърдиха. Стана ясно, че Лукойл е имал готовност още вчера да премине към изцяло неруски петрол, който да обработва, но след заседанието на Енергийната комисия това рязко се е променило и в момента все още се преработва единствено и само в огромен процент руски петрол. Стана ясно и, че има възможност за доставки извън Руската федерация. За нас единственото разумно е сега парламента да вземе решение по внесения законопроект от колегите Делян Добрев и Делян Певски, за който законопроект повече от година и половина парламентарната група на ГЕРБ настоява. Тази дерогация дори да не приключи в тридневен срок, какъвто е предмета на законопроекта, а в едномесечен
в края на годината е един добър и възможен вариант. На срещата стана ясно, че въпреки, че санкционният режим и дерогацията позволяват горива от руски произход да се продават само в страната и в Украйна, повече от 50% от произведените горива на Лукойл са изнасени из целия свят. Включително имат десетки танкери, които са претоварвани в открито море и дори не се знае коя е крайната им дестинация. А това е нещо изключително скандално и съм сигурен, че по тази тема разследванията ще продължат. И така, господин Янков, първо, по думите на господин Кънев, това е пиар упражнение в полза на ГЕРБ, СДС и ДПС. Съгласен ли сте тук, за да влезем вече и по темата с изявленията на Атанасова и Добрев? Безспорно, ГЕРБ имат интерес да атакуват политически правителството и Продължаваме промяната, които са всъщност партията най-силно стояща зад тази дерогация. Но в край на краищата България няма нужда от нея. Така че, ако някой иска да спечели политически точки с добра кауза за обществото, защо да не бъде подкрепена тази кауза всъщност? Ние нямаме причина да внасяме руски нефт. Това не е полезно нито за страната, нито за обществото, нито за потребителите. Защо го правим? Дайте да влезем още по-навътре, именно в този контекст. Може ли толкова бързо наистина рафинерията да започне да преработва не руски петрол, а друг? Защото някой пък експерти казва, че много трудно бихме организирали доставката на друг петрол, не руски. Това са пълни глупости. Първо, не е точен изказ за ви. Може ли да започне? Тази рафинерия винаги е преработвала неруски петрол. За месеците ноември и декември, според митническите данни на Република България, до които правителството, разбира се, има достъп, така, какво 50% показва? От обема в Нефтохим е бил неруски петрол. Защо се дава тогава контраргумент за отпадването на дерогацията, че, видите ли, нямаме достатъчно инфраструктура, която да достави достатъчно количество петрол? Това може пак да не съм права в изказа да си, простичко го обяснявам. Разбира се, че това пак са глупости, които са опорки без някакви базирани факти отзад. Цитират се някакви такива неща във въздуха. Няма проблем Лукойл, Нефтохим, да работи с неруски петрол. Никога не е имало проблем. Винаги. Защо се говореше, че две години тя ще пренастройва системите си? Да, 500 милиона долара инвестиции, пък ще ли да избухват инсталациите, да обгазяваме Бургас. Глупостите, които се говориха, бяха с цел да се така наложи тази дерогация, която в крайна краища не беше наложена заради аргументите, които България даде на Европейската комисия, които не бяха приети от Европейската комисия, а заради заплахата с вето върху целия санкционен пакет, който правителството на Кирил Петков отправи към нашите европейски партньори. Тоест, ние изнудихме Европейската комисия да ни позволи внос с аргументи, че така ще да паднат цените в България и глупости от такъв тип. Разбира се, цените не паднаха, разбира се, данъци в България не бяха платени и няма никаква причина това нещо да продължава, освен че ние в момента финансираме Руската федерация с нашите пари. И някакви хора сигурно са доволни от тази работа. Господин Кънев, вие съгласен ли сте тук? Вижте сега, значи въпросът е за какво дебатираме по принцип. Нали, повечето неща, които господин Янко каза, са точно така, но въпросът е това ли е темата на спора. Темата е, знаете ли, ето пак си задам въпроса. Можем ли след 3 дни, както е разписано в законопроекта на Делян Добрев и Делян Пеевски, поправете ме ако греша, за 3 дни да премахнем дерогацията и да започне рафинерията да работи, ама на пълни обороти, без никакво възпрепятстване, да си доставя петрола от някъде друга, да не от Русия, и да си работи. Може ли? Значи, това дали може го знае единствено Лукойл, най-вероятно не може. И сега ще ви кажа първо за какво, как се измества спора. Първото нещо, което е, никой не спори дали може да преработва или не може да преработва. Това е ясно. Въпросът е дали може да се доставят, да се правят редовни, това подчертавам тройно. Така да, същото казах. Имаме ли достатъчна сигурност за това? Не, слушайте само секунда, ако обичате. Така, щото да не се повлияят цените на пазара. Ключовият момент е не дали има или не нефт и дали има продукти на пазара. Винаги може на спот пазара да скупват. Въпросът е на каква цена? Въпросът е на каква цена и как това влияе на инфлацията, предвид нашата амбиция да влезем в еврозоната. Господин Кънев, ще ви позволя да довършите изказването си. Само моля ви, защото е важно и вие да го чуете. Пеевски вече излиза и се очаква всеки момент да започне да говори пред журналистите. Да видим.
Имаме ли готовност? Добър ден, колеги. Срещата продължава. Изключително безполезна среща. Загуба на време за нас. Не чухме никакви доводи защо трябва да продължи и да не бъде спряна тази дерогация. Ще продължи да се пълни престъпния руски режим с стотици милиони от България. Неоснователно, говори се без яснота, че трябва за март да остане това нещо. Никакви доводи не чухме. Готвели се нещо рафинерията, нещо да прави, някакви хора обясняват, някакви екипи. Никаква яснота. Видя се, че ще има гласуване в парламента. Това, което заявиха от ПП, че си отстояват сроковете за март, което значи, че новата коалиция ще се роди от Възраждане, БСП и ПП. Нали? Това е ясното от днеска. Коалицията Путин е факт. Ще видим как ще бъдат гласовете и дали реално от Москва се командва българския парламент и българското правителство. Просто съм много огорчен от това. Разбрахме също, че митниците не са си свършили работата. Санкциите са били нарушавани, нали? За което ще подадем своевременно още утре сигнали до прокуратурата и ДАНС. Никаква работа не е свършила митницата, не е контролирала въобще доставките, къде са отивали. 60% са напуснали пределите на страната към различни дестинации от Украина, в което сме убедени и се надяваме разследващите органи да го установят. Чудовищна далавера, по-чудовищна дори от разследването на Политико. За нас българските граждани бяха изцяло ощетени от тази дерогация, не получиха нищо от нея, а престъпният руски режим се обогати под погледа благословения на българското правителство. Благодаря ви, лека работа. Първи въпрос, ще свалите ли правителството на Денков след тези разкрити, така да се каже, дали стабилността на правителството и подкрепата от страна на ДПС към властта е под въпрос? Това е един въпрос, отворен отговор. Сега, Певски, изключително безполезна среща. Не чухме никакви доводи да не бъде спряна дерогацията. Нова коалиция, вижда той, нова коалиция Путин. Между Продължаваме промяната, Демократична България, БСП и Възраждане. Сигнали ще подадат към прокуратурата и ДАНС. И обобщението на господин Певски беше чудовищна далавера. Господин Кънев, връщам думата към вас, защото ви прекъснах. Да, това е потвърждение, това, което ви казах. Това е изцяло упражнението ли? Естествено, спокойно можеше тая пресконференция да бъде вчера, защото те са знаели какво ще стане тая пресконференция. И това е тази опорка за, всъщност, за това, че има нова коалиция, нали, така нататък, е завърти още от предизборите даже, от Борисов. И сега се подема и се продължава от Певски. Аз не искам да влизам в политически разговор, но ме яд, защото ако бяха искрени тези другари, нали, от ГЕРБ и ДПС, щяха да критикуват президента и негово служебно правителство през целият период, от февруари месец, когато трябваше да бъде прият закона, нали, до влизането на Денков, това са 6 месеца по-късно, нали, във власт, защо не се изпълнява закона? Нали, защо, примерно, не се иска нотификация до Европейската комисия? Защо е записано в закона на Делян Добрев, че разликата, която трябва да влиза във фонда за енергийна сигурност, е между Брент и Уралс по пазарна цена, а не тази, която е тавана, наложен от международните санкции? Какво само обяснете, господин Кънев, какво означава това, като не е разписано, понеже наистина аз не съм експерт, нашите зрители също. Какви възможности дава това? Обяснявам веднага на вашите зрители, че от един месец насам разликата между Брент и Уралс е незначителна на международните пазари. Тоест нищо не би трябвало да влиза в този фонд. Точно защото не има случайно или не случайно недоглеждане да се пише в закона, че трябва да влиза цен, нали, да се изчислява по тавана, наложен от международните санкции, 60 долара на барел. Това го няма в закона, който Делян Добрев се пъчи с него. И разликата между пазарните цени всъщност е незначителна. Няма ги тези 74 стотинки, за които блинува така нататък. Това са абсурдни франтишфлишки измислици. Аз не искам да защитавам Денко, защото наистина правителството е бавно, мудно и може да направи страшно много повече по темата. И аз съм първият, повече господин Янков, който иска Лукойл да напусне страната. Не само дерогацията да се махне. Защото е съществено вредни за нашата политическа обстановка. Но, всъщност, идеята на цялото упражнение е да се натвари то международно. Вижте, ГЕРБ и ДПС им липсва международно признание. Те са общо взето, знаете, с какви титли.
никъде, никой не ги признава в Европа. Единственият начин да влизат еврофондове в страната, това всъщност е да има правителство, което да ги получи тези еврофондове. И всъщност това е най-големият актив, който те нямат и гледат да унищожат. Е именно международната репутация, която има, нали, ПП-ДБС още. С този скандал, който е изкуствено раздухван. Защото всеки, който се задъбае в нещата, вижда, че няма как да се освободим с тази дерогация, без на практика да се влезе във война с, с Лукойл. Затворете си телефона, ако искате спокойно. Затворете телефона спокойно. Аз тък му ще върна думата на господин Янков. Направете коментар за изявлението на господин Певски. Същевременно да стигнем до там, докъдето спряхме с господин Кънев, че доставки ще има. Въпрос е на петрол от други страни, не от Русия. Въпрос е на каква цена? Първо, господин Певски каза нещо притеснително. Аз съжалявам, че го каза в ефир, но това е очевидно част от цялата стратегия на тази атака. Той обяви, че българската фирма Лукойл Нефтохим АД е нарушава санкциите на Европейския съюз. Това има жестоки последици като твърдение. И ще ли съответно да подадат сигнали за тези нарушения. Ако това се докаже, че е така, тя ще бъде санкционирана. Тя ще бъде санкционирана от Европейската комисия, ще бъде санкционирана и от ОФАК, Бюрото за санкции на Финансовото министерство на Съединените щати. Това ако в какви размери? Да, какво... Не става въпрос за пари, става въпрос за блеклистинг, за вкарване в черен списък. Нито тази фирма ще бъде изолирана от международния търговски оборот. Тоест... Нефтохим ще спре. Няма да получава от никъде необходимите суровини. Няма да има възможност да работи с банки, с застрахователни компании, с транспортни компании, с никакви търговци. Никой няма да иска да работи с нея. Всъщност това е големия риск за България. Далаверите от потенциалното нарушаване на санкциите, експорта на рафинирани продукти в нарушение на санкциите. Това е големия риск за тази държава, за който всъщност правителството мълчи и за който службите трябва да пишат доклади. Тоест, службите трябва да пишат доклади. Това да е темата на доклада. Дали всъщност някой нарушава санкциите и това създава рискове от съвсем личен характер за нас, като общество и като икономика, а не дали и как, какъв е пазара на горива в района и в България и кой може да купува откъде, което не е работа на службите. Но всъщност, да, репутационната щета няма да продължаваме промяната като партия за България от тази цялата работа. Тоест, аз много съжалявам, че правителството се запъна като магаре на мост върху този случай, който е ясен от международна гледна точка как изглежда. И вместо да направи необходимото да изчисти имиджа на България и да обяви, че разбира се, че България, не печелейки от тази дерогация, ще се откаже от нея в някакъв нормален план. Това не трябва да е 3 месеца. Разбира се, няма причина да е 3 месеца, може да е и до нова година. Но те продължават да настояват максимално да продължи дерогацията, без някакви конкретни аргументи. Без никакви аргументи, всъщност. И тук вече възникват останалите въпроси. Защо се прави това? Защо не до нова година? Защо до март? Няма аргументи за това. Освен по 200 милиона долара за Лукойл всеки месец. 200 милиона долара печалба за Лукойл всеки месец. Сега, това тук само отварям една скоба, защото трябва да припомняме фактите и изявленията. Да. Аргумента на Кирил Петков, слушах го в неделя при Лора Крумова, беше, че първо цените ще скочат на горивата в България. Това не е вярно. Аз мога да ви кажа, че 12 държави в Европейския съюз има по-ниски цени на горивата, отколкото в България, включително в Германия, и те не преработват руски нефт. Добре, първия аргумент го така опровергавате. Втория беше за данъците, които очакваме да влязат в държавната хазна от Лукойл. На България не е дадена дерогация, за да печели от тая работа в данъци. На България е дадена дерогация, за да има ниски цени, което не се случва. Добре, господин Кънев, отзад напред. Тук съгласен ли сте с опровержението на тези аргументи на властта за цените и за данъците от Лукойл към България? Какво означава опровержение? Значи, това е становище на господин Янков. Контраргумент е опровержение според неговата експертиза. Значи никой не може да се... Освен ако не сложи лично пари като фонд, който да, нали, да има залог skin in the game, нали, че няма да се повиши цените. Аз даже предложих от Делян Добре да сложи няколко милиарда, може би за компенсация, ако се дигнат цените, нали, в някакъв фонд, ако не познае неговият залог, че всъщност няма да се дигнат цените. Аз пък казвам, че се дигнат цените.
Защото няма как да се осигури всъщност по същия начин. Значи, който твърди, че няма следници, означава, че не разбира как работи Лукойл на пазара като монопол. Еба, вие по този начин казвате в момента и на господин Янков, че не разбира, защото той защитава този аргумент. Ами не, това казвам, че няма кой да бие монопола като поддръжка на определени цени. Ако имаш нерегулярни доставки от тук, от там, нали, с превоз на цистерни и така нататък, няма как такава цена се поддържа. А ако всъщност Лукойл спре да доставя суров петрол, защото ние тук говорим изцяло за внос на готови продукти, нали? Защото трябва да се считат... Господин Янков казва суров обаче петрол, не. Кой ще доставя суров петрол? Няма как да оставя България суров петрол без съоръженията на нефтохим Бургас. И тази гледна точка има тук много неизвестни. Аз това ви казвам. Само задръжте, за да чуем защо казва господин Янков не. Да не, има диалог все пак между вас. Не става въпрос за доставка само на рафинирани продукти като внос. Става въпрос за доставка от Лукойл, пак от Лукойл, на рафинирани продукти, пак от Бургас, произведени в Бургас, само че не от руски петрол. Ако искат. Ако искат. Те няма как да не искат, защото ще печелят тази работа. Защо да не искат? Те ще затворят според вас рафинерията си и ще търпят фиксираните разходи, които имат от това, въпреки че могат да печелят от това. И ще стоят на инат за отмъщение, ще спрат да преработват друг петрол, въпреки че могат да го правят с печалба, и ще загубят пазарния си дял в България, защото е така. Това са глупости, съжалявам, нали, че така го казвам, но това няма да се случи. Лукойл, разбира се, е нормален търговец. Господин Кънев. Аз не смятам, че Лукойл е нормален търговец, и това, което твърди за голяма фирма, руска фирма, че е нормален търговец, значи е извън представите за руската политика. Всички големи фирми са оръжени на Кремъл. Руски. Те са създадени с тая цел. Още една причина да се откажем веднага. Как мисля, че нямате противоборство? Как ще реагира Лукойл, никой не знае. Аз точно това искам да преместя фокуса. Ние в момента може да водим само хипотетични спорове, какво ще се случи, но Лукойл има оръжието да направи всичко, каквото пожелае, каквото му кажат от Кремъл. Каквото пожелае. И аз това казвам, че всъщност залога на Денков не е реално, нали, да удари Кремъл за рамките, за това е задачата на министър-председателя. Той първо трябва да се погрижи за стабилността на пазара, нали, и съответно да има редовни доставки и да няма инфлация, която да ни удари всички останали фронтове. Нали, това не е задача на правителството да изгони Лукойл от България и да спре дерогацията за тези 6 месеца, които управлява. Тук сте на едно мнение, виждам господин Янков, че е така. Това са нови елементи в дневния ред, понеже ГЕРБ и ДПС потъват. Това е причината за този шум. Още нещо обаче, господин Кънев, което искам да обсъдим с вас, то е от изявлението, от изказването, прощавайте, тук на господин Янков. Ключовия момент според него е онова, което казва Делян Пеевски сега в изявлението си от Министерски съвет, че ще подадат сигнали и че категорично заявява как са нарушавани европейските санкции, които са наложени, и е възможно рафинерията да влезе в черни списъци, което да доведе до нейното приключване на практика, жаргонно казано. Вижте, значи самата... Аз съм се запознал с документите. Самата дерогация е леко с неясен текст по отношение на износа на тези продукти. Имаше спор, ако върнете лентата назад, между президентското служебно правителство и Еврокомисията, да има право да се изнася такива продукти или няма право. Еврокомисията наистина твърди, че няма право. И всъщност много зависи от това как се интерпретира, защото в самия текст, който касае дерогацията, това не е много наясно написано. И освен това, Нефтохим Бургас продава на търговеца, който изнася. Аз не знам защо Нефтохим Бургас трябва да е виновна по отношение на международна санкция, касаеща продажби в трети страни, независимо кои са те. Така че аз не мога да съм сигурен тук как това ще се отрази на Нефтохим Бургас. Но така или иначе, аз съм с две ръце за, всъщност, да попаднат по такъв санкционен списък и да се реши въпроса максимално бързо. Не с дерогацията. Дерогацията нищо няма да реши. А въпросът с собствеността на рафинерията е това, което е важното за нашата национална сигурност. Без да преразказвам, но господин Янко, вие казахте, че ако това се случи, ще е тежък имиджов проблем не за правителството, а за цялата държава, смисъл за България. Разбира се, ако се санкционирате най-голямата фирма в България, почти по този начин, отделно икономическия ефект за икономиката, някой спре това предприятие поради санкции. Какво става? Нищо, какво става? Оставаме без рафинерия в тази държава. И оставете факта, че много хора в Бургас
и около Бургас работят там и фирми снабдяват този... Тоест оставаме на една страна безработицата. Огромен икономически механизъм, който представлява Лукойл Нефтохим, излизайки от икономиката на България, спирайки, би бил съществен удар върху растежа и доходите на българите. Но имиджово също е ужасяващо това нещо, не трябва да се допуска. Сега санкционните режими работят по не точно юридически път. Тоест няма да имате съд, при който да доказвате дали сте направили нещо или не сте направили и кой как го интерпретира. В края на краищата органите, които ще ви включат в списъка, например финансовото министерство на САЩ, ще го направи, независимо какво мислим ние, дали сме нарушавали или не нарушавали. И вярно е, че служебното правителство на президента Радев излезе с едно тълкование, че няма никакъв проблем да се експортират рафинирани горива от руски нефт от България към Европейския съюз. И трябваше Европейската комисия да му каже изрично писмено, че това не е така и са се объркали. Но междувременно са разрешавали, както става ясно, може би, огромни количества да бъдат експортирани все пак. Това е риск. С това трябва да се занимават службите на България, не с глупостите, които се занимават в момента. Добре, господин Кънев, финални думи от вас по темата. Тепърва ще видим в политическия аспект и риторика как ще се прехвърли дискусията в пленарната зала, защото чухме новата коалиция Путин, имаме законопроекти на масата, едните искат да се продължи до март месец, другите искат директно след 3 дни да се приключи тази дерогация. Аз пак казвам, че това е изцяло изкуствена шумотевица, няма никакъв проблем. Правителството трябва да има готовност за всякакви реакции от страна на Лукойл, когато спре внезапно, нали, доставките от днеска за утре. И затова е направен пламен график, който Лукойл се е подписал под него. Може да се съкрати този график, не казвам, че не може, но всъщност трябва да се знае това нещо да е прието. От другата страна, ако ми иска да имаме стрес на пазара, и който трябва да плати политическата цена. Цялата идея на ГЕРБ и Лукойл и ДПС с тази атака е всъщност да стане стрес на пазара и всъщност Денков и промяната да платят тази цена, защото забележете, няма такава подкрепа широка, масова, нали, в България, особено Бургаско, нали, за санкции срещу Лукойл. Защото реално те дават сумарно с целия бургаски регион 10% от брутния продукт на България. И което е най-важното, забележете, санкциите няма да бъдат срещу България, както господин Янков смята. Те ще бъдат срещу Лукойл. Не срещу Лукойл. Срещу Лукойл ще бъдат. Само тук, понеже не говори по-тихо господин Янков, тъй като вие говорите в момента, спомена, че не е казвал, че санкциите ще бъдат за България. А, добре, съжалявам. Значи идеята на санкциите е всъщност Лукойл да безсмисли своето държание на тази рафинерия, да я продаде. Това е също най-добрият вариант за нас. Благодаря ви, господин Кънев, за този разговор. Финални думи от вас, господин Янков. Да, ако някой предложи да не си бием децата и случайно този някой е ДПС или ГЕРБ, това не значи, че ние трябва да сме против и да кажем, че трябва да ги бием, нали така? Тоест, при добрите предложения би следвало тези предложения да се подкрепят, независимо от чия политическа формация идвате. Независимо какви са мотивите. Това е добре за страната, имиджово и от икономическа гледна точка няма да има проблем. Дерогацията да бъде отменена час по-скоро. Благодаря ви много. Тепърва ще видим какъв ще бъде развоя на този казус. Благодаря ви още веднъж. Сега, уважаеми зрители, реклама и влизаме в политическите ни разговори с политическите лица. Очаквам Георги Гьоков от БСП от коларите на парламента.